Имала ли си момент, в който просто си избухнала и после си се чудила откъде дойде пък това? Или пък те обзема една тъга, която така хубаво те обгръща и се държи толкова дълго време и се чудиш откъде е дошла. Или пък страх, който не можеш да обясниш, тревога, която е заседнала тук и те натиска в гърдите и не си отива. Всичко това са насъбрани емоции. И в източната философия тя ни учи, че емоциите, те не живеят само в ума, те живеят в тялото, във всеки един орган. Когато органа е претоварен, емоцията излиза. И първото, което искам да уточня, няма лоша емоция. Например, гневът. Той не е лош. Страхът също не е лош. Тъгата не е лош. Те ни показват нещо. И всяка емоция носи дадена информация. И всяка емоция е сигнал точно от тялото. То се нуждае от внимание. Да видиш къде е емоцията, каква е болешката, защо е там, какво иска да ти каже. И проблемът не е самата емоция. Проблемът е, когато я задържаш, потискаш всяка една емоция, тя остава в органа. И това допълнително натоварва дадения орган. И това допълнително изразходва и отслабва органа, изразходва неговата енергия. И сега ми се иска набързо да преминем през всяка една стихия и като емоция какво е свързано с нея. И така, сега сме в пролета. Дървото. Това е свързано с черния дроб и съответно емоцията е гняв. Тази емоция ако я погледнеш от друг ъгъл, може да звучи странно, но е добра емоция. И така, гневът, това е в Усин, това е енергията на движението нагоре. Когато черният дроб е здрав, тази енергия се изразява в яснота. Ние ясно виждаме посоката, ние имаме и с нашата воля имаме решително способност да осъществим това, което сме намислили. Когато черният дроб обаче е претоварен, тогава излиза наяве тази раздразнителност, тази нетърпеливост, избухването. Пролета е времето на стихията дърво. Сега е времето да започнеш. Огънят, свързан с сърцето, а там е радостта, ако сърцето позволи да допусне тази радост. Сърцето в Усин е домът на духът Шен. То носи радостта, носи топлина, способността да общуваме с другите. Когато сърцето е в дисбаланс, тогава усещаме тревога, безсъние. Изпитваме трудност да се радваме на малките неща. Това е. И за огромно съжаление, голяма част от хората не могат да се зарадват на малките неща. Земята, свързана с стомах, далак и панкреас, и тук е тревожността. Тук са натрапчивите мисли, прекомерното мислене, превъртане на лентата, нон-стоп до украсяване. Всички те натоварват и изсмукват енергията на стомаха далака. Когато стомаха е претоварен, умът започва да се върти в кръг. И тогава всъщност не можеш да спреш мислите. Защо това е така? Може би си чувала, че там в червата е втория главен мозък, връзката между ума и червата. Но това е друга тема на разговор. Тогава, когато стомаха е претоварен, това се случва, когато има много тревожност, но то сякаш влиза човек в един омагьосан кръг. Когато се е хранил и е прекалил с храната, тогава започват да се въртят мислите. И всъщност тези мисли пък подхранват това нещо. Човек емоционално започва да се храни. Тоест стомаха, това е нашата земя. Много е важно. Нашия център. Следващият елемент, това е металът. Това са белите дробове, дебелото черво и тъгата. Белите дробове носят тъга и скръб. Когато задържаме тези емоции, когато човек има неизплакани сълзи, когато има хора, които не могат да преодолеят загубата на близък човек години наред. Всичко това
натоварва белия дроб и изсмуква неговата енергия. Дишането става по-плитко. Когато ние не използваме до край това дишане, тогава те сякаш изгубват и оттам идва това натрупване и става тази тъга, меланхолия. Гърдите сякаш те стягат там. И чувството не е хубаво. Хубаво е човек да си даде време, през което да изживее тази своя мъка. И със сигурност ще му е по-лесно. Затова казвам сутрин. И затова е хубаво това дишане, за което това нещото е модерно сега да направиш едно дълбоко вдишване, да задържиш, да издишаш и така нататък. Това просто го изисква нашето тяло, нашия бял дроб го изисква. Това не е само едно физическо упражнение. Това е да освободиш тази енергия на тази тъга, за да тръгне, за да излезе от белия дроб. Да освободиш енергията на белия дроб. И накрая водата, елемента вода, който е свързан с бъбреците, а оттам те са свързани с страха. Страхът познат на всеки един от нас. Бъбреците носят страха и тревогата най-първо и най-вече от това за оцеляването. Много хора, аз виждам, всички виждаме какво се случва навън и всъщност хроничният стрес, който вече е на лице, животът в тази постоянна, постоянно, все едно човек е постоянно на прага, че нещо ще се случи, т.е. бойна готовност, което не е добре. Това да си постоянно под напрежение, имунната система отслабва, нашите войници отиват да се борят срещу нещо, което не съществува. Но самото тяло, поради този хроничен стрес, е задал тази команда. И всичко това изтощава бъбречната енергия. А там, както казахме, там е нашата резервоара на нашата жизнена енергия. И ако това нещо е всеки ден, в продължение не на дни и на месеци, а на години, тогава какво прави? Този резервоар в един момент се изчерпва. Когато бъбреците са изтощени, тогава идва този страх. Без конкретна причина. Всички тези страхове, те са в главата на човека, но когато той е в повече, тогава идва тази несигурност. Отделно дете страда цялото тяло, бъбреци и така нататък, но тази несигурност, желанието да се свиеш, да се скриеш някъде, това всичко изразходва сили и енергия. И този постоянен стрес, непрекъснат стрес, е един орган, ако е под такъв стрес, той води, това е като една верига, повлича след себе си и другите органи. И така това изтощение става все по-голямо и по-голямо, ако човек не вземе мерки. И какво е важно да направиш тогава? Когато дойде една такава емоция, не я отблъсквай. Просто изправи се срещу нея. Почувствай я, приеми я, поговори с нея. Тя идва и носи някаква информация. Нали се разбрахме за това? И вече го знаеш. Следващия път, например, когато дойде Следващия път, когато дойде тъгата, позволи да дойде. Просто позволи, поплачи си, не да прекаляваш. Не. Поплачи си, ако можеш. Има хора, които не могат да плачат, но ако можеш, поплачи си. И това, белите дробове имат нужда да се освободят. Черният дроб има нужда да се освободи. Сълзите, те освобождават черния дроб. Това са небесна енергия и затова не бива да прекаляваме с тях. Но да, хубаво е да си поплачеш, за да може да пуснеш. Т.е. да позволиш на тази емоция да премине през теб, да усетиш какво е нейното влияние и да си кажеш, да, вече не си ми нужна. Хайде, пускам те. Пак ще се повторя. Емоцията е пратена, за да ти донесе някаква информация, за да те насочи да погледнеш някъде, там, където е най-силна, мястото, където е най-силна. Т.е. това място има нужда от по-различна грижа, по-голямо внимание. Ако приемеш емоцията, че това не е нещо лошо и когато ти започнеш да слушаш тази емоция, тялото се отпуска, защото то усеща твоята подкрепа и то някак си разбира, че е чуто. И така, в следващото видео ще поговорим за нещо по-практично. Ако днешното видео те е докоснало, сподели го с твоя близка, с твоя приятелка, която има нужда да го чуе.
Аз ти благодаря, че и днес беше с мен. И до скоро!